Здравейте, с нещо да помогна? Здравейте, чудех се каква е цената на тези обувки, защото не виждам етикет. Тези в момента са намалени на 250. 250, 250, така ли? 250. Лева. Ами всъщност вече сме в еврозоната, тъй че цената е в евро. Да, цената е добра за такива обувки, само ми се щеше да го имаше в бяло. О, имаме ги. О, имате го и в бяло. Страхотно. А в зелено? Да, Жълто? да, Оранжево? Синьо? да. Тъмно синьо? О, да. Пепел от рози? Ами не точно пепел от рози, но имаме... Точно пепел от рози ми трябваше. Няма проблем, мога да ви поръчам и до няколко дни ще бъда тук. Не. Всичко е наред, не се притеснявайте. Ще зареждате ли скоро или? Да, в понеделник ще имаме. Понеделник имате предвид други ден, този понеделник. Да, този понеделник, дори аз ще съм на смяна. Добре, виждаме се в понеделник. 10 часа съм тук, първия ви клиент за деня ще съм и ще ги купя. Чао! Хубав ден, до скоро!